Добро утро. Днес е 29 януари 2022 година. Вчера гледах лайф на Байкиро Брейка. Зададох три въпроса, на които не ми отговориха. Явно господин Брейка още ми е сърдит, задето казах, че най-вероятно е взел пари за реклама от Възраждане. Както и да е. А официално казва, че не са ми сърдити. Сега, значи, в техен отговор до мене, те ми казаха, че за нещата, които писах за Възраждане, че не са разследващи журналисти. Забележете във всички видеа как намират стари кадри за това, което им е изгодно обаче. Как намират стари кадри, пускат ги, когато някой политик е излъгал. Нали? За който също има такива неща. Тях не им е изгодно да ги показват. Вчера гледам, че отнуспиха някакъв друг човек, който също им каза да спрат да промотират Възраждане. Господин Кирил Кирилов се е носа, казва, я го махне. Той е и т.н. Сега, другото, което нали, ми направи впечатление на лайфа, какво ме интересува Македония. И какво ме интересува, какво ще става с Македония, история преди 300 години и т.н. и т.н. Искам да кажа, че някои държави и империи, които днес управляват света, те се градят от стотици години. И те са империи от стотици години, защото са загрижени, хората в тия държави са били загрижени, какво става с сънародниците им. И много войни са се водили тия сънародници да останат в границата на съответната държава. Какво се случва при нас? Западняците говорят за първа и за втора българска империя. Ние говорим, нали, уж думата царство е същото, но как да кажа, умалуважаваме постиженията на нашите предци. И се отказваме от тях. Отказвайки се от тях, какво става? Ами само искам да ви кажа, че ние владеем днешната територия на Румъния от близо 680-та година, а има сведения, че даже от около началото на 6 век, т.е. от 500-та година, българи и авари нападат земите на днешна северна България. Тогава част от границите на Източната Римска империя. Българите отдавна живеят там. Руснаците се опитват, нахлуват в княжество Влахия и Молдова, мисля, че беше в началото на 1852-53 година, и се опитват да преземат тези земи. Заради това започва Кримската война, която Руската империя губи. И Запада се заема да намали така нареченото славянско влияние в тези земи. Това, което искам да кажа, че там няма никакво славянско влияние, а българско влияние. Това са наши бивши територии, които след падането на Търновското царство и на Виденското заживяват свой самостоятелен живот. Те са ни васали и помагат във войните срещу нашите врагове с техните армии. Но там живеят българи. Те са свързани с българската аристокрация. И проверете до края, почти до края на 18 век, официалният език на тяхната администрация, да, има власи и така нататък, е българският език. Няма никакво руско влияние и т.н. Ние влияем на руснаците. Руснаците говорят на стария български език. И пишат на азбука, която е създадена от българите. Само че, понеже наистина те в момента са империя, някак си обичат да забравят това нещо. Обичат да се гаврят с нас. Защото на българите им е вродено да си търсят независимост. Ние, където и да отидем, създаваме държави. Волжско-камска България, Дунавска България, Стара Велика България,
България на куберовите българи, там е спорно дали имало държавно формирование, но в надписа на Мадарския конник се говори за преврата, който извършва, нали, отрязания император с помощта на хан Тервел и се връща на електрона. И че чичовците на Тервел в керасимийските полета, както се е наричала тогава Македония, не повярвали те нататък. Така, какво искам да кажа със всичко това нещо? Ние трябва да се грижим за българите, за всички българи, нашата държава, които са останали извън границите на нашата държава. Трябва да им напомняме, че България съществува. Защо? Защото на Народното събрание не случайно пише Съединението прави силата. Колкото сме повече, сме толкова по-силни и толкова повече ще се съобразяват с нас. Многобройните и силните държави, големите, диктуват какво ще се случва в света. И с тях се съобразяват всички. Ние сме били една от силите, които са дърпали конците в европейската и световната политика. Били сме една от суперсилите на средновековието. После какво се случва? Всеки почва да казва къдбай Киро Брейка, мене кума интересува, аз да съм се добре и да си ядна сухрата. И ставаме все по-малки, все по-малки, все по-малки и сега търсим с кого да сме. И бай Кирчо Брейка казва с руснаците, други казват с американците. Аз искам да сме сами с себе си, да си търсим интереса в съприкосновението с всяка една, която и да е държава, да се търси български интерес, за да може българите да живеят добре. А ние сме в някакво подчинено положение, както той каза, всеки който дойде, ние сме му надупени и на яха и на оправа. Искам българите да живеят добре, но за да живеят добре, трябва да се грижим един за друг. Един за всички и всички за един. Дивиза от тримата москитари. Така че има някои неща, с които не съм съгласен. Да, уж не сте разследващи журналисти, пък проверявате всичко. И май се оплашихте, като ви изпратих чата с заместник-председателя на партията. Телефонния номер на Коцето го имам, говорил съм с него. Май се пооплашихте нещо. От връзките ми. Защото показах и други работи. Нали? И тъй нататък, и тъй нататък. Сега няма да влизам в подробности. Но за мене вие си служите на интересите на Възраждане. И това не е безплатно. Като Цанов също. Като мотива ви да приемете нещо от тях е, че нали уж са патриоти. Да, ама ти вчера имаше изказване бай Киро, което каза, не ме интересува колко милиарда ще открадне. Аз омръзна ми от крадци. Добре, айди Коцето да е милиардер, ама да измисли нещо, да произведе нещо, да направи нещо, ако, не знам, ако българите му гласуват 200 милиона заплата на месец, да стане и милиардер, бе. Ама да плаща данъци, бе. Стига с тия скритите неща. Защото той, примерно, за да открадне милиарди, трябва да се сдружи с някой друг мошенник, с някой друг далавераджия, с някой друг схемаджия. Догуша ми дойде от схеми, от далавери и т.н. Другото, което ще кажа, нали, правиш схема, купуваш, продаваш стоката, сгъваш парите и т.н. Ти не си ми гледал видеото, което го направих специално за тебе, явно не те интересува, явно за тебе повечето от абонатите ти, които нямат пари, са нищожества, кретени и т.н. Аз имам пари, нали? Но ти си много велик, разбираш ли. Аз живях в семейство на земеделци и животновъди. И там е ние такива като тебе, Далавера G, Схема G и т.н. Бяха се надушили с политици, които им опъваха чадър и идваха и изкупуваха на смешни цени продукцията на хората. И ти казват, това е законно, това е схема. Аз умирам от глад и тъна в лайната, а ти се чудиш коя кръчма да играеш кючек и да разхвърляш благата. Така че не съм съгласен с това нещо. Други схема G в
караха сухи млека, с които започнаха да произвеждат по-евтино, на тях да им се за по-евтино, не на народа, сирени и всякакви други продукти, които се произвеждат от мляко. Какво стана? Изкупните цени паднаха, сринаха се. В началото на 90-те ние бяхме много добре като животновъди, защото се търсеха със суровини, изкупуваха кожи, изкупуваха мляко на добри цени. Но едни такива далавераджии като тебе, едни схемаджии, започнаха да вкарват замразено месо от Бразилия, от Аржентина, сухо мляко от западните държави на по-ниска цена и извадиха сумата и народ от икономиката. И сега ти казваш, и баха майката на държавата, тайната, говеда сме, че не сме говеда, да, говеда сме, защото не излявахме да ги пребием, е такива като тебе. Разбираш ли? Говеда сме. Не излязохме да ги прогоним, не излязохме да искаме справедливост и да ги натикаме по затворите. Ей, заради това сме говеда. Чао.